Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес съм тук с това нещо, което виждате пред мен, е именно този Golf 1 GTI. Това е Golf единичка, в смисъл имаме Golf в играта. Колко невероятно е това. И знаете ли кое е по-невероятно? Че имаме Golf с подобрения. И то доста подобрения, как като гледам. Имаме фаро, имаме всичко. Знаете как процедираме? Първо ще разгледаме всички външни подобрения, след това ще апгрейдим двигателя и ще се позабавляем малко с този Golf. Знаете ли какво? Имам идея. Нека видим всъщност какви са характеристиките на това нещо. 108 коня между другото. Защото това е адски леко, смисъл, да. Това е сигурно 500-700 кг. Там някъде в този диапазон слагам моя залог. Но имаме 156 000 долара, с които да го апгрейдим, но преди това искам да изляза навън, пред гаража и да го чуем как звучи. Дами и господа, в момента се намираме някъде край гаража, в ето този тъмен квартал, тук опасен, с тази кутия от Винкели. И нека чуем как звучи тази кутия от Винкели, тази Golf единичка GTI. Колко бавно се набира оборотите, наистина. Моля! Моля! И що за антилаг, смисъл? Откъде подявам те хвърна толкова огън? Моля, има коли по над 1000 коня с нереални антилаг системи, които не могат да хвърнат толкова огън, какво се случва тук. И виж цял каква малка тръпичка имаме. О, бой. Знаете ли какво? Нека се върнем в гаража. О, между другото забелязах една важна подробност. Имаме CD като всеки един Golf. CD player е важен. Напускане планета и дискчета на Мария. Време да се върнем в гаража и да видим какви подобрения имаме за това чудовище. Пернишко чудовище за този пернишки хищник. О, год, дигиди дейм, отново сме в гаража и нека видим всъщност какви визуални подобрения имаме. Естествено започваме от бодикито. Моля! Чакай! Това Lamborghini Countach ли е или е Golf единичка? Какво поделите? Какъв е този бодикит на Forge Motorsports? В смисъл, бодикит е два пъти колкото колата. Вижте какъв сплитър. Вижте какви калници, какви прагове. Ле. Това е огромен бодикит. Обаче изглежда красиво. Ще изглежда странно, всъщност некрасиво изглежда странно. Имаме и други избори пред това. Окей, имаме това нещо, което е съвсем семпл, кабриолет стайл. Не знам защо имаме кабриолет стайл на такъв нормален Golf GTI. Но имаме това. Rocket Bunny. Rocket. Имаме и Rocket Bunny Body Kit, който всъщност ми е любимия от трите. Смятам, че този Rocket Bunny кит изглежда много странно. Особено с този баш бар, който излиза отпред и има рали светлинки. Може би, ако избираме един от тези три кита, ще бъде или този Body Kit на Forge Motorsports, или този Rocket Bunny кит. Но сега нека разгледаме всички индивидуални подобрения по тази кола. Ще започнем от капака. Вентилации, имаме и това нещо, сутиен за капак. Коженито. И това са ни двата избора за капаци. Честно казвам, ми харесват този рейстайл капак. Това може да направим с всеки един шлайф. Просто е така, отиваш до Golf-о, режеш някакви дупки с шлайфа под ъгъл и бум, Golf ти дига 25 коня. Просто е така. А сега нека разгледаме предните брони. Да, това са буквално предни брони. В смисъл, имам чувство, че тук мога да разгубя някоя лада и да изложа предната броня и така. Пум. Ще си пасва перфектно. Имам чувство, че са едно към едно. Имаме пластмаси, имаме черни и заобщо имаме всичко за всеки го. Така като гледам, нямаме сплитър, нямаме и канарди, но имаме фарове. Нека да гледаме какви фарове имаме. Нямаме никакви фарове надясно, имаме фарове наляво. Оу! Това всъщност е яко. Това всъщност е много яко. Имаме intake light, което е много готино, имаме taped lights, което е... Nice, обаче не колкото intake light-а. Естествено ще сложим intake light-а. Ще продължим с калниците и...
Това е само леко удълженкаване, който снижава колата. И като говорим за снижаване, ще снижа тази кола с моя глич, за който между другото съвсем скоро трябва да очаквате туториалес. Задните калници имаме абсолютно същите избори, само че тук колата не се снижава. Нямаме избори за прагове, имаме огледала. Нека разгледаме какви огледала имаме. Имаме тези фабрични Volkswagen огледала, които са нереално малки. Имаме тези огледала на капака. Всъщност, честно казвам, тези огледала на капака ми харесват. Ако избера Rocket Bunny кита, мисля, че ще сложа или тези, или ето тези огледала. Но сега да продължим към задницата на зайка. Имаме трънклет. Това между другото е много яко. Това е много яко. Имаме тези работи, които не знам как се наричат, но нямаме много избори за задницата също така. Имаме номера, който е горе-долу една четвърт от цялата кола. Това нещо между другото е адски малко и супер леко, което е предпоставка за изключително забавна кола. Но имаме задни брони. Естествено същите работи, като отпред почти. Мисля, че имаме още един вариант и ауспуси. Естествено имаме тази свръх малка тръбичка. Повечето смесители на чешмите имат по-голям диаметър от това нещо. Тринчов босозоко стал екзост и това нещо. Къде бъдява ли те Тринчова смисъл? Някой може да ми каже. Смисъл, цялата кола е широка тринча и този ауспух със сигурност не е тринча. Но имаме и карбоновите варианти. Защо имаме всички варианти, които имаме на останалите коли? От всички тези, може би този ми е любимия. Двете прави тръбички, нека ги сложим още сега. Предполагам, че с бориките те ще се запазят. Но мисля, че покрихме всички опции за подобрение на самата кола. Нека видим дали е така. Та, сега може да сложим бодикит. Естествено, нека сплъкаме Rocket Bunny-то. Защо пък не? И да си поиграем малко с тенса, да пробваме да снижим малко колата. Всъщност да, това изглежда много яко. Този гол започва да изглежда много яко и дори тук на тази предница не трябва да се тревожим, че имаме intake light, който всъщност е нелегален на повечето места в света. Освен ако не живеете в Нигерия, там има шанс да е легален. Въпреки че не съм сигурен, може би и там не е легален. Но имаме стенсовица и този гол започва да изглежда много, много добре. Този дифузиор между другото. Този дифузиор изглежда брутално, бруталистично. Този гол започва да ми харесва много, много, много. Сега да видим дали може да сложим трънклида. Можем. Искаме ли да сложим трънклида наистина? Честно казвам, ми харесва и без трънклид и с трънклид. Нека огледаме самото нещо. Сякаш ще е без трънклид. Обичам да виждам през задното си стъкло по принцип. Това е горето нашия голф. Естествено сега ще си поиграем малко с тенса, след това ще се върнем на всички останали подобрения. Трябва да му изберем и джанти между другото. Нека всъщност да погледам какви джанти ще отиват на това нещо, тъй като едва ли ще има много джанти, които ще му отиват. Тези 52s ми харесват като цяло, тези Tarmac F40 ми харесват като джанти. Но имаме и още доста избори, които предполагам ще отиват на това нещо, например ето тези. Знаете ли какво? Нека изпробваме ето тези. имам чувство, че това ще са джантите, които ще отиват най-много на тази колица. Нека ги видим и отзад. Не смятам да пипам размера, смятам, че така са перфектни. Въпреки, че имам чувство, че задната джанта е по-голяма от предната. Има вероятност това да е така, но ще си поиграем малко също така с рейка. Искам да наклоня напред самата кола. Примерно е така. Ще е една идея по-вдигната. Да, така определено изглежда една идея по-добре. Тези джанти са най-малките, които може да вземем за отзад. Да, със сигурност това са джантите, които избираме за нашото голфо, за нашия прекрасен голф. Дами и господа, вече смятам, че съм готов с всички детайли и работи по самата кола. Ето това е дизайна, който направих и ако ме питате какво е това гигантско те на предния капак на колата, истината е, че не знам. Исках нещо на капака и видях, че има някакво гигантско те и защо да го изплокаме тук, вече имаме гигантско те на капак. Кажете ми в коментарите, между другото, какво мислите за този дизайн. Смятам, че частично подхожда на колата, понеже нещо изключително семпо и
Това общо взето нашия голф. Също така променях малко джантите, добавих два различни цвята, добавих нови спирачни дискове, брембутата ги оставих същите. И този прекрасен дифузор, между другото, това е много як дифузор, мен е много ме кеф. Тук отзади също така сложих и някакво стикера, имаме стикер We have boost, за да се знае, че имаме boost. По-точно ще имаме boost, защото колата... И това е нашата кола, смятам, че я направих добре. А сега също така нещо, което може да променим, е задния номер. Да му добавим някакъв фон. Нека видим как ще изглежда примерно червен фон, както слагаме на всяка една кола. Не, няма да слагаме червен фон на тази. Тази кола остава така. Бяло и червено. Бум. Ето го този лабист. Време за перформанс апгрейдите. Нека видим каква мощност може да изкараме от този 1,6 литров. Мисля, че е толкова. Трябва да е 1,6 литров. 4-цилиндров двигател, като в момента е с 108 конски сили и максимална скорост 181 км в час. Да, нека видим какво ще изкараме всъщност от тази кола. Един филтър, бум, още 8 конски сили. Нека сложим кулинг система, също така intake manifold, горивна система и вече сме на 183 конски сили. Ще оставим турбото за малко по-късно, за да видим колко коне точно ще ни дигне турбото. И всъщност аз се чуди дали да не сложа супер чарджер на тази кола. Да, малко странно ще бъде с супер чарджер, но искам да опитам. Но през това време нека си апгрейдим на всичко останало, блок, кемшафтове и изобщо всичко, което имаме. Вече сме на 400 конски сили. Всъщност сме сложили турбото и ускорението ни е за... от 0 до 100 е за 2,2 секунди. Дейм. Това не е никак зле. Time refill естествено, защото искам time refill, тъй като едва ли ще дрифтим с тази кола. Диференциал. Гуми. Всъщност, кои гуми да сложа? Ще сложа някакви една идея по-грипави. Нека изпробваме с тези грипавите. Лилавите грипави гуми. Бум. Сега може да преминем към турбините. Нека видим какво ще ни даде първата турбина. Бум. 545 конски сили. Дейм! На такава лека кола това е опасно бързо. За ускорението ни от 0 до 100 вече става за 2,9 секунди. Вау. Супер чарджер ни смъква под 2 секунди. Говорете ми за бързо. Да. Аз честно казано си мисля, че това нещо ще е по-бързо от... Oh boy. От онова BMW M3, което имаше 1200 конски сили. Смисъл, виж това ускорение 1,8 секунди от 0 до 100. И четвърт милята за 8,8 секунди. Ле, това ще е адски бързо. Знаете ли какво? Много се чудят дали да сложа суперчарджер или турбини. Та, с турбините нямаме чак такова ускорение. Всъщност имаме с D-Style турбочарджера, но четвърт милята е доста по-бърза. За разлика от суперчарджера, както виждаме, с 20 км повече. You know what? Знаете ли какво? Нека изпрокаме един турбочарджер, да си изберем едно LE-Turbo. Нека сложим ето този B-турбочарджер. Той ли е най-удачният ни избор? Мисля, че да. Слагаме B-Style турбочарджер, бум! 675 конски сили. Макларен 675 LT. Даже повече коне от него. Ле, това ще е глупаво бързо. Окей, дами и господа, вече съм тук отвън пред гаража и тук има няколко бесни BMW шофьори и един шофьор на Мустанг. Добре, той на BMW-то май се махна, супер! Та, оставим с по-голямата заплаха, именно шофьора на Мустанга, и то не какъв да е Мустанг, ами Мустанг е на Кенблок, дори модифициран. Тежковица, пълна тежковица. И тук ще бебето ме удари, както виждате от дясно, по-точно от ляво, боята ми е обелена. Но сега, нека да отидем ето тук до тунела и да чуем как звучи това нещо. Та, веднага, първото нещо, което забелязвам е, че това нещо, този голф си набира оборотите толкова по-бързо. Вау! Видяхте ли за какво става просто? Но ръчната спирачка, която задържам докато...
Форсирам колите. Не може да се работи, смисъл, ние тръгнахме напред. What? Да, е толкова мощно всъщност е това нещо. И смятам, че този дизайн изглежда добре. Сега, когато излязох навън, този дизайн наистина започна да ми харесва. Но, знаете ли какво? Нека да пробваме един launch control. С това, ще дигна обороти. Ще пусна нитро. И пускаме ръчната и вау! Между другото, видяхте ли нещо от километража? Да, смисъл, това е 100% съм сигурен, това е по-бързо от BMW-то, което направихме. Което беше глупаво бързо, но това е още по-глупаво бързо. Смисъл, това е... Не знам, това... Нямам думи просто. Вау. Имаме доста сериозно недозавиване при висока скорост. Особено при такива широки отворени завои, като например ето този. Вау, да. Тук ако не използвам спирачките, просто се забиваме в нещо. Но ако използвам спирачките, самото нещо е доста добре контролируемо. И... Това е едно страхотно говче между другото. Но започна да ме радва и особено поради факта, че глупаво бързо и може да каже почти всичко в играта. И... Дори си мисля, че е по-бързо от формула Hot Rod-а, който всъщност е най-бързата кола в Need for Speed. Не знам. Не мога да кажа за това, но мога да кажа само, че това е супер бърза кола. И е време първо да я поправим, а после да се пуснем на някои състезания с нея. Окей, дами и господа, в момента се намираме тук пред нашето добро старо драг състезание. И между другото, доста от вас ме питаха защо постоянно използвам това драг състезание. Истината е, че това е единственото състезание, което мога да използвам като бенчмарк, защото съм го минал 1000 пъти. От тук реално си фарме парите, като го правя отново, отново и отново и всеки път ми дава по $8000. Но тук съм се състезал с почти всички коли в играта, в смисъл колите, които сме направили до тук, плюс още 2 коли. И освен това... Сериозно? Тук-що? Тук-що един мустанг се заби. Що срещу ли трябва да се състезавам? What? Кво случва? Смисъл... Моля. Окей. Нека се пусна отново на това състезание. Нещо се случва с тази игра. Аз ви казвам. Това е... Просто мустанг, какво друго. И отново няма срещу кой да се състезаваме, обаче няма проблем. Защото ще се състезаваме за време, да. По принцип, ако искаме по-добро време от 27 секунди, това значи това е най-бързата кола в играта и точка. Защото това е най-бързата кола в играта. Но, дали е така? Оу. Направих лош бърнаут, това няма да е много добре. Трябваше да изчакам една идея по-малко. Сега няма да мога да направя перфект ланч, обаче въпреки това... Въпреки това се изстреляхме, буквално се изстреляхме, ле. Това Голферинио между другото е адски бързо. Дори с Failed Launch аз просто щупих всичко. Това е щупено бърза кола. Окей, вече сме на прекъсвач. Доста преди 370 км в час, които Need for Speed ни каза, че ще достигнем. Времето ни е 28 секунди с bad launch. С перфектен launch аз имам чувство, че това нещо наистина ще изкара ниски 27 секунди, може би и под 27 секунди. Не мисля, че под 27 секунди е възможно, но сега ще разберем. Нека се опитаме още веднъж. Окей, време е за втори опит, нека видим как ще се представим този път. Нека добиваме тук на старта и този път ще се постаря да направя един наистина хубав бърнаут. Бум, перфект. Просто е така. Перфектен бърнаут и сега. Няма просто как да оплескам това нещо. Имам толкова широк диапазон за обороти, че просто ако го оплескам ще изтрия Need for Speed. Оу, шит, това е... Това е много по-бързо от предния път, само това ще ви кажа. Окей, нека да използваме последното нитро. 26 секунди, 27,28. Това е най-ниското време, което съм поставил някога тук. Бум. Не, всъщност не беше. Трябваше да ми изпиши, че това е нов рекорд. Какво съм карал тук?
За какво по дяволите? Вау! Ако имаше начин как да си настроим самите скорости, да променяме колко са високи самите скорости, щях да го взема за под 26 секунди. За под 27, за под 26 малко трудно. Но, това е една страхотна количка, това е GoFaro. И сега, другото нещо, което искам да изпробвам, всъщност е едно състезание в планините. Но за това ще трябва да го пренастроим, тъй като към момента имаме леко недоземане, особено при висока скорост. Искам да променя малко самите настройки и ще пуснем едно състезание в каньоните. Дами и господа, в момента се намерам предете това състезание, което се казва Into the Fire. Нека видим какво има Into the Fire с нещо Golferinho, което в момента е Fire. И минаваме през тунел, това е яко. Так що... Улучихме боята на една 458-ца и ще правим трак състезание с Viper. Колко яко състезание, а? И съм на първо място, защото моя голф е най-бързата кола в играта. Нищо, че е щупен. Това е наистина глупаво бърза количка. И смятам, че с сегашните настройки, които направих, които... Oh, shit! Това... Този завой ме оплаши. Бях твърде засилен с него, но ето такива завои все още са малко пипкави. Ау, oh, фак. Моля! What? Някой ме изстреля толкова надалече. Та имаме две ферарита, нали? Окей, две ферарита, две 458-ци, които са на трето и четвърто място и сега ще бъдат издухани от голф единичка. Колко объркани ще бъдат собствениците на тези ферарита, не знае. О, не трябваше да минаем точно тук. Fuck me! Ау, oh, shit! На пето място съм. Окей, обърках маршрута. Тежковица. Тежковица, окей, знаете ли какво? Нека рестартираме този евент, никой нищо не е видял, не. Окей, време е за втори опит, тук има доста пипкави завои, които честно казвам не очаквах. Очаквах, че това ще е само състезание в каньоните, но явно не. Сега ще видим докъде реално трябва да стигнем. Предполагам, минаваме през града и... О, целият голф е огънат. Реперинио, голферинио. Сега ще се пробвам още от самото начало да натрупам възможно най-голямата преднина, за да мога да се бавя колкото искам на завоите, което честно казано ще трябва да стане, няма как да не стане, защото сме с предно и трябва да спираме пред всеки завой, иначе, оу, oh, фак. Тази кола е толкова чувствителна, в смисъл тук, що вайпера ме издуха. И сега идват 458-ците. Оу, тази кола е толкова пипкава и... Оу, oh, шит, това пърше! Не дей, ние сме братя! Братя по душа! Оу, шит. Основно съм на четвърто място. Добре, това е трудно състезание и ясно защо не съм го минал до сега. Ле. Наистина има доста пипкави завои, особено тук през града. Сега ще се пробвам да ги настигна. О, това е 8-ми чекпоинт. Кога минахме 8 чекпоинта? Ле, аз съм толкова назад. Окей, okay, вече не съм, вече мога да започна да наваксам. О, още едно Порше. Явно този път нямаме 458-ци, имаме 911-ки. На 991-ца е на 993-ка. Газ! Носит! Побърна надолу, ле, това нещо ускорява толкова бързо този голф. Само малко нитро му трябва и е готов да издуха абсолютно всичко. Дан, пази себе, мой! Мау, ле. Тук ще стане голяма глупост. А, добре, те състезания са много. Те завои са много. Интересни, трябва да се внимава с тях. Окей, той не е от моите състезания, нали? Той, който е пред него обаче е. О, не, кога ме изпровали, фак! Добре, това недозавиване от време на време е ужасно. Затова мразя колите с предно. Не знаеш кога ще те подведе с недозавиване. Всъщност, Top Brand се усеща само, че някъде се усетя в Need for Speed. Тук просто директно се забиваш в мантинелата или в нещо, което е пред теб. 19-ти чекпоинт ще завърша на трета позиция, някак. Добре, това състезание аз съм сигурен, че ако го мина няколко пъти, на третия път ще съм майстор. Трето място, 20 000 точки, които са напълно безполезни, защото аз съм максималния левел, 70 левел и общо взето е това. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал, надявам се този голф да ви е харесал, защото това е една изключително странна количка, която съм сигурен, че с правилните настройки ще е изключително добра. Но, аз не мога да намеря
специалните настройки нужни, за да активираме скрития потенциал на това нещо и затова се блъскам и голфа ми прилича на баничка. Не забравяйте да харесате клипа, не забравяйте да направите по едно subscribe и с вас ще се видим следващия път. Чао!